Здравейте, приятели! Казвам се Петър Марков, от София съм, на 49 години. През далечната 98 година имах една мечта да гледам английски футбол на живо в Англия и така заминах на 22 години в Лондон, където осъществих първата си мечта директно на живо да имам възможността да гледам английски футбол и така това се оказа може би най-дългият матч, тъй като останах там в продължение вече на повечето от 25 години. По образование съм юрист, винаги съм мечтал обаче да развивам собствен бизнес и така се и случи след тази моя мечта. Останах в Лондон и след една година, през 99 година, закупих първия си франчайз бизнес на 23 години. Започнах да се занимавам с бизнес с автомивки. Това беше франчайз модел, който след време разбрах за същността на този тип бизнес. Няколко години по-късно открих фирма за недвижими имоти. Може да се каже, че съм една от първите фирми през 2001 година, която започнах да вода англичани в България. За съжаление, знаете, през 2008 година се появи световна финансова криза и се наложи тази дейност да прекъсна след около 8 години активен бизнес. Чрез много опити, пътешествия и много научени модели, техники, среща с бизнесмени в Лондон, това е така моята първа школа, стигнах до извода и започнах да търся начини и методи за правене на глобален бизнес. И от 2010 година започнах да чета доста книги, да се информирам как да променя нещо, как да направя глобален бизнес чрез изграждане на мрежа и пасивен доход. И така през 2010 година се запознах с първата ми компания, тествах модела около една година и видях, че наистина за мен бъдещето е в развиването на мрежи и специално в директни продажби MLM индустрия, която за мен това е бъдещето. Много млади хора, които търсят начин за изграждане на свой бизнес, бих препоръчал наистина да погледнат по-сериозно на тази индустрия, тъй като дава голяма възможност за глобално развитие, за растеж и много полезни опити, срещи с успели хора по света, пътувания, създаване на нови контакти. И най-вече, който има амбиции да изгради един глобален растящ бизнес, това за мен наистина е не само бизнесът на 21 век, но както кръстихме последният ми проект, бизнесът на бъдещето. Имах наистина доста опити в няколко компании, отнеми около вече от 2010 около 15 години. След като смених няколко компании в индустрията на мрежовият маркетинг, от 2016 година намерих наистина компанията, която отговаря на всичките критерии за развиването на глобален, дългосрочен бизнес. Това е японска частна компания, която вече е на 50 години. Смея да кажа, че това е най-мъдрото решение и избор, който направих през 2016 година, след, както казах, доста опити в няколко други компании, други бизнес модели, но мога да кажа, че това, което намерих и то пак в Лондон, развихме с екип, глобален проект, развиваме го доста успешно на няколко континента. Бих искал да споделя с повече приятели, познати, българи, съграждани, които наистина търсят нещо, което още не са намерили, тъй като идеята е да не криеме тайната на успеха, да споделяме с повече хора като нас, които имат желание да стартират свой собствен бизнес. Бизнес, който бих казал, че е с много малка инвестиция и с нулев риск. А в днешно време, за да намерите такъв модел, не бих казал, че е много лесно. Много хора пробват, стартират различни бизнес модели, има и така доста нелоялни такива онлайн платформи. Смея да кажа, че ние зад гърба си като екип в България и извън създадохме нещо, което може да се довериме и то поколения напред, тъй като имаме 50 годишна половин век история от японски гигант, който е солиден, независим финансово, лоялен във всички взаимоотношения, така че ще се радвам да споделяме тази философия японска с повече млади, амбициозни хора, които искат да имат собствен бизнес.